председател, тъй като не успях да взема ред за реплика, не като експерт в материята, но като народен представител от Велико Търново. Уважаема госпожо Захарева, трябва да изпитвате неизвестно неудобство, когато говорите за колосални успехи и провали на предни правителства, защото сега, докато говорите, вашите колеги закриват едно от големите училища в община Горна Оряховица поради липса на средства. Деца има, жители има, но учебното заведение уви се закрива. И мога да насоча погледа ви от учебните заведения в малките населени места до университетите в областта. Вземете за пример Свещовската академия, вземете за пример Великотърновския университет. Провал след провал във всяко едно звено, на всяко едно ниво, госпожо Захарева. Благодаря, господин Божанков. Реплики има ли?